Сега обаче, вижте как се справиха участниците в ясновидци в едно далеч по-сложно задание. Василка е третата от ясновидците, която ще се опита да намери къде в едно столично училище би могла да е скрита бомба. Тя се втурна да я дири с всички сили, следвайки гласовете в главата си. Тук на долния етаж. Горе не. Нагоре няма да ходя. Учителската стая на кой етаж? Не мога да ти кажа, Василка. Що ме объркваш, бе, да... Аз те обърквам. Най, бе, тук ме нещо обърква. Четвърта стая. Четвърта стая. Пак да видя. Или път трети етаж, четвърта стая. И тук долу четвърта стая. Две различни неща. Трети етаж, четвърта стая и четвърта стая. Трети. Един, два, трети етаж, четвърта стая. След като се убеди, че няма и следа от бомба на първия етаж, Василка реши да се пробва на третия, умело заобикаляйки нивото на сградата, където всъщност е експлозива. Ох, уморих се. Или е тая, или в тая. Или в тая, или в тая. Тежка задача. Няма бомба. Това е някакъв сигнал фалшив. Фалшив сигнал. 30 секунди. Първи етаж, четвърта стая. Това е последното ми. Тук не е по етажите бомбата. Това е. 3, 2, 1. Айде, къде ще... Край. Ти не позна къде се намира бомбата. Бомбата се намира в 204-та стая на втория етаж. Четвърта ми казва, аз го казвам 100 път, но точно... Да, сбърка етажа. Нищо. Когато се качвах на втория етаж, детският кът ми казва, влезни във вратата. Аз не го послушах. Видях, че четворката още при самото начало не беше трудно изпитанието. Когато става въпрос за търсене на хора, Даниел е безпогрешен. До момента той единствен се справи във всяка една от трите задачи, в които трябваше да бъдат издирвани хора. Локализирането на бомба обаче не е толкова лесно за него. Сигурен ли си, че направо на третия етаж трябва да ходим? Да. Няма да имаш време да ги обходиш за 10 минути. Повярвай ми. Тук. На третия етаж. Ще види на четвъртия етаж. Не, тук долу, на третия етаж. 3, 4. 304. Тук в тази. Да видим дали бъде. Влез. 304-та стая. Да. Десет секунди. Пет. Кой етаж беше? На четвъртия? Бомбата се намираше на втория етаж. В стая номер 204. Точно под нас. В това училище има скрито взривно устройство. Къде се намира то? Третия етаж, четвъртата стая.
Да ходим да проверим. Майче. Три, четири. Тук трябва да е. Сега трябва да намеря, нали? Ако смятате, че е в тази стая, ако смятате, че е на този етаж, бомбата може да бъде навсякъде. Опитай се да локализираш бомбата. Ние на първия етаж. На втория има нищо. Втори етаж. 403. И 204. В самото начало на задачата Мариана направи две предположения къде може да е скрита бомбата. Едното от тях е вярното. И тук ни е. Тук има много силно излъчване. Не знам, защо така. Това беше 403, така ли? И 4. Значи 204. Втория етаж. Втория, да. Да. Къде може да е? Тук трябва да е. 3, 2, 1. Край. Мариана, Да, времето изтече. да. Ти за пореден път се справи. Поздравление. Ела с мен. Трудно не мога да кажа, но от гледна точка на това, че имахме време и стаите бяха много, то една крачка в страни винаги можеш да се объркаш. В такива ситуации ясновидците биха били полезни. Казах на останалите, че не съм се справила. Найков най-много ми среща. То може би, защото съм жена и той иска да се докаже като мъж и винаги неговото мъжко достоинство бива накърнено и едно такова. Мариана не просто откри бомбата. Тя направи и още нещо. Да ни тръмне? Ела при мен. Ти имаш възможност да обезвредиш тази бомба. Вземи да грабим. Просто трябва да избереш кой от два такава да срещаш. Синята. Синята, да. Синята беше.